Нека ви покажа какво наистина стои за тази професия и дали е толкова бляскава, колкото изглежда отвън. В първия епизод на подкаста ми ще говорим за това, защо хората започнаха да избират професията маникюрист толкова често, каква е причината да се насочват към нас, финансовата стабилност, гъвкавия график или креативност. Ще надникнем и зад кулисите, за да разберем как изглежда ежедневието на един маникюрист с всички радости и предизвикателства. За мен маникюрът не е просто професия. Това е страст. И аз го разбрах още когато бях дете. В 8-ми клас закупих първата си лампа и започнах да правя ногти. Ногти е силно казано, но тогава беше моя момент за експерименти и грешки. Днес, след толкова години, съм готова да споделя всичко, което съм научила. И така, лесно ли? Не пропускайте първия епизод през януари. Независимо дали сте професионалисти, любители или начинаещи, този подкаст е подходящ за всички. Ще се радвам да бъдете част от това пътешествие. Подкастът ми е мястото, където ще говорим за това да бъдеш маникюрист с истините и без клишета, естествено с усмивка и вдъхновение.